Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Въпрос на Иво Георгиев, доколкото виждам, който се интересува от съдбата на Никола Цолов, който се представи изключително добре в Формула 4, предвид разделата на Фернандо Алонсо с Алпин. Какъв ефект може да има тази трансформация, защото академията е на Алпин, а пък в крайна сметка нашето момче работи с екипа на Фернандо Алонсо. Честно казано, мисля си, че неговото представяне е толкова впечатляващо, че не би трябвало разделата на Алонсо с Алпин в Формула 1 да се отрази много пряко на това, което ще има като отношение между Никола и Алпин. И групата, която вече следи неговото развитие, независимо, че там може да има и менеджери, свързани с Фернандо Алонсо, по-скоро биха могли да го насочат в посока, която да му даде добри резултати. Съответно, те в някакъв дългосрочен план да спечелят от това. Сега, дали Алонсо може да трансформира, примерно, неговата програма към нещо, което е свързано с Астън Мартин, честно казано, не зная. Но по принцип си мисля, че когато един млад пилот направи добро впечатление, независимо от това, че той може да премина от една група, от едно внимание към друго внимание, нещата могат да се получат. Честно казано, наистина нямам конкретна информация за това какво може да последва от тук насетне за него специално, но си мисля, че той би трябвало да остане като част от Академията на Алпин и дано да успее по същия начин да се развива напред и да не се стига до това, което пък стана с Оскар Пиастри в някакъв момент, който, виждайки, че примерно местото за следващата година, 23-та година в Алпин може да бъде взето, вече беше в преговори с Макларан. Винаги, когато един млад пилот покаже талант, към него има интерес и се надявам това да е случай и с Никола, да няма никакво пряко въздействие тази раздяла между Фернандо и Алпин. Още повече, че те не се разделят с лошо. В крайна сметка, Алонсо обясни много внимателно на СПА причините за това, което е направил, начина по който е опитал едва ли не да освободи местото на Пиастри, който е млад и супер талантлив. Още повече, че отваря се една нова възможност. Той излиза от отбора, дава възможност на следващия млад пилот да продължи кариерата си и мисля, че до края на сезона те ще се борят доста активно за това да запази четвъртото място в първенството. Но нека да видим наистина какво ще се случи. Пожелавам само успех на Никола в всяко едно отношение. Ли, на пистата, извън нея, защото автомобилният спорт е свързан винаги с едни такива много сложни, много често пъти непредвидени обстоятелства и контракти, които трябва да бъдат подписани. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.